Времето наближава, още 2 дни и ще се срещнем в нашето любимо читалище „Леко Константинов“ на улица Оборище 73 на страхотната дискусия, която се очертава с много добри български илюстратори на детски книги. Плюс изненада, нашата чудесна писателка на българска детска литература Юлия Спиридонова. От страна на илюстраторите ще дойдат Албена Каменова, която работи много добре с Юлия Спиридонова в поредицата Кръстю частен детектив. Ще дойде и Мила Янева Табакова. Тя също ще разкаже за своят опит като илюстратор на детски книги. Лиляна Дворянова също ще се включи в дискусията. Тя е дългогодишен художник, илюстратор, не само на детски книги, но и на авторски. С тези 4 дами ще си говорим не само за съвременната българска детска илюстрация, но и за добрите практики в нея, за това как българската илюстрация за деца стои на фона на европейската, а защо не и на световната, и какво е бъдещето. Заповядайте тази сряда на 9 април 18:30 часа в Народно читалище Леко Константинов 1897. За повече информация под видеото.